А сега имам честта да ви представя първите лектори за тази сутрин. Това са госпожа Теофана Манева, валдорски педагог, и госпожа Ваня Митинска, също валдорски педагог. Тя е учител на годината за 2000-та година. Моля, приветствайте ги! Разрешаването на проблемите на обществото, според мен, трябва да започне не от училището, а трябва да започне точно с тези майки, които сега искат да родят деца, които сега раждат деца, които ще гледат децата си, и да започне точно от тези деца. И това ще бъде една вълна, която ще промени живота към по-доброто. Валдорското училище е училище на бъдещето, като разглежда възпитанието като социален въпрос. А работата не е свързана с стоката и с парите. Работата трябва да бъде свързана относно учителя с други две величини. Да ходиш на работа с любов и да изпитваш радост, докато работиш. Преди много години Щайнер нарича валдорската педагогика изкуството да възпитаваш. Педагога е артиста, педагога е твореца, който познава всяко едно дете и решава днес по какъв начин той ще представи тази материя на децата. Така, че да може детето да се свържи изцяло с преподавания материал, не само интелектуално, а да може да се свържи чрез преживяването, включвайки чувствата, да може да го мине през движението, така че да мине през волята на детето, и по този начин всъщност наистина се запаметяват нещата. Знанието не живее изолирано, знанието е част от нашето обкръжение, ние живееме с него. И това е нещо, което прави валдорските ученици наистина творци след време. Когато учат физика, например, те не са хора, които поемат готовите знания. Т.е. учителя не е този, който им представя правилото как стои в учебника, а това е нещо, което те по механика ще направят експеримента. След това този експеримент, който са наблюдавали, ще бъде нарисуван, ще бъде описан, и чак на следващия ден, когато се върнат в епохата, която имат физика, те ще кажат до какво заключение са стигнали самите деца, и тогава учителя може да им каже правилото, което е в учебника, или това, което всъщност до този момент е стигнало като развитие, е самият закон. Тези деца наистина стават свободно мислещи, и всъщност основното нещо, което прави валдорската педагогика, е точно това. Деца, които стават уверени в себе си, които могат да си изтворят живота. Затова говорим за валдорската педагогика като изкуство. От процеса на обучение е педагога, срещайки се с всяко едно дете, да може да знае какъв е неговия темперамент, какво се случва, с какво идва той на този свят. Ние имаме едни данни, които всеки път, когато записваме дете, педагозите говорят с родителите, записват каква е биографията на това дете до тук, какво се е случило с него, защото всяка една индивидуалност е различна. Познаването на децата е изключително важна част от педагогическия процес. Още в самото начало, когато децата пристигат сутрин, педагога ги здрависва. И още от момента на здрависването той знае всяко едно дете днес как идва. Защото докосвайки ръката на това дете, начина по който ще погледне то педагога, начина по който то ще се здрависа, вече дава и някаква информация. Днес как съм се събудил, как съм дошъл, за какво става въпрос. Така че валдорският педагог е човек, който е непрекъснато в развитие. Ние можем да възпитаваме само чрез собственият си пример и че възпитателя трябва да се самовъзпитава. Тоест нещо, което, че педагога всъщност непрекъснато се самовъзпитава и всеки ден той е съзнателен, отивайки, както казваме, на работа, на училище, на детска градина, си оставяме пълтото с всичко лично от вкъщи, и в този момент изисква се едно огромно съзнание за действията, за мислите, за думите пред децата, защото всъщност ние можем да възпитаваме само с това, което представляваме ние самите. Ние не можем да възпитаваме една индивидуалност, ние можем само да я придружаваме по нейния собствен път, заобикаляйки я с едни достойни примери за подражание. И това е, което носят ежедневно като отговорност, а това е една огромна отговорност всички валдорски педагози. Когато във валдорската педагогика говорим за обучителен процес, имаме предвид, че той е обучителен, възпитателен и е насочен към цялостната личност на детето. Някак си в нашето образование все по-често забравяме факта, че човека не е само глава, която ние можем да налеем една информация. Той притежава и чувства,
притежава и действия, има и собствена душевност. При нас ние започваме децата, правейки нещата. В началото, първите 7 години, детето се възпитава, и вие всички като родители го знаете, чрез примера, чрез действията, и не е нужно да обясняваш, няма абсолютно никакъв смисъл, важно е да действаш, и децата и те действат заедно с тебе. В по-късна възраст, между 7 и 14 години, всъщност тогава чувствата се развиват изключително интензивно при децата и наистина включването на много изкуства е необходимо. И чак когато говорим за половото съзряване и настъпване на пубертета, тогава ние можем да говорим за раждане на абстрактната мисъл. И чак тогава ние можем всъщност да апелираме към абстрактната мисъл на детето. Защото много често пъти, когато в ранна възраст, особено вече в детските градини, се апелира към абстрактната мисъл и ние ги караме децата да стигат до някакви заключения, да правят най-различни игри за упражнения на паметта, какво се случва, когато те идват в първи клас при нас? Ние виждаме как паметта вече е започнала да проявява своите проблеми, защото задачите, силите в организма са едни и същи. И задачите реално в първите възраст, първите 7 години са насочени все още към формиране на органите, продължаване на този утробен процес, който и в момента, в който тогава се вземат сили за интелектуална работа, всъщност това по-късно води до определени заболявания. Какво се случва в първи клас? Ако те дойдат с една натоварена интелектуална предварителна глава, при тях способността да си представят живи образи, фантазията вече тя е в някаква степен леко, ако мога така да кажа, недостига или усъкатена, а това е много проблемно при учене, защото за да можеш ти да се свържеш с един материал, ти трябва да можеш да си представиш нещата, които учиш. Смисъл, нали, да ги представиш като едни живи образи, с които се свързваш. Иначе става едно механично заучаване на информация, което утре бива забравено. Така че за нас това е изключително важно, наистина да не забравяме, че на училище ходи целият човек, а не само главата му. И затова педагозите използват наистина много изкуства, както видяхте. Ето това ви е един пример отново друг за таблица на умножение, не само скачането, което е на въже, което видяхте в училището в Швейцария. Това е една от звездите, които децата също правят, работейки с таблицата за умножение. Учителят във Валдорското училище общува с всяко дете индивидуално, познава го много отблизо. Това не е просто жест, който прави сутрин, когато му казва здравей и добре дошъл. Той му прави диагностика на вътрешното душевно състояние по ръчичката, по поведението и ако може с нещо да му помогне през деня и да бъде с него, той ще го направи. Освен това, учителят е този, който прозира каква е съдбата, какви са дарбите, способностите на детето и се стреми да създаде условия цялостно да се разгърне това дете. Важно е това, което казах в началото, че учителят отива с радост и с любов на училище. И затова основният метод на работа във Валдорското училище е любовта. Всичко трябва да се прави с любов, без вътрешно напрежение, без вътрешни нерви, защото това се придава на децата. Те живеят вътре в нас и много добре усещат това, което е. Само един силен аз може да възпита азовете на децата и затова учителят във Валдорското училище е авторитетна фигура. Рудолф Щайнер е против това ново либерално течение, при което учителят се държи така приятелски с децата. Няма граница между него и между тях. Той не е авторитет за тях. Детето да изпитва към учителя си уважение и казва думичката благоговение. Ако дете в тази възраст, начален курс, не е изпитвало уважение и благоговение към авторитета на учителя си, по-късно вече, когато стане голям човек, това дете няма да уважава и другите около себе си. Няма да изпитва респект от никого и може да се прояви като диктатор, който се налага, или като аутсайдер, който знае, че идеите му няма да се приемат и затова не ги предлага. Начало на училищна възраст детето има нужда
той е в един клас и той има нужда да върви след някой, който е силен авторитет за него и в когото е сигурно, че го води. Иначе у него настъпва стрес, страх, кой е този, къде ме води, ако учителя се смали до детето. Това в нашата възрожденска система много ясно е показано, като се казва там в призива "Помогни ми да те возвися". Така посрещат учителите, учениците си, т.е. учителя е горе и той води детето за ръка нагоре след себе си и детето следва неговия авторитет. Когато учителят има авторитет пред детето, не говоря за авторитарен подход, а за авторитет и е доказал своя авторитет, тогава детето спокойно може да се отпусне и да следва този авторитет. Във Валдорското училище, както видяхте, много се държи на изкуствата. Защо? В тази възраст 7-14 години се отварят чувствата на детето. Най-напред това е един лек, тих пожар в него. После този пожар прераства в пубертета в буен огън и то се опитва да разбере какво става вътре в него. Душата му се опитва да изрази това, което става вътре в него. И ако си помислим в нашето общество, кои са тези, които изразяват човешката душа? Това са хората на изкуството. Затова ние ги търсим, за да намерим съзвучие с тях и да изразим душата си. Музиката, поезията, рисуването, скулптурата, всичко това, което правиме, за да намерим израз на нашата душа. Дете, което в тази възраст между 7 и 14 години не е изразило душата си, а само учило интелектуално, след като порасне, може да стане склонно към пристрастяване, към най-лошото, наркотиците, алкохола, към пристрастяване и зависимост от работата, зависимост от някой човек, защото то няма вътрешен център. Затова във Валдорското училище много има изкуство. Всеки ден има рисуване, музика. Децата учат задължително от втори клас флейта, музикален инструмент. По-късно се включва и други инструмент, защото, знаете, още Питагор е казал, че музиката е основа за развитие на всички дарби и способности. И децата имат нужда от изкуствата, за да изразят себе си. Имам един ученик, който казва: аз съм много специален в рисуването. Друг казва: аз съм много специален в изобретенията. И те търсят себе си в различните дейности. Във Валдорското училище се предоставя на детето възможност да опита всички дейности и да намери себе си в тези дейности. Основният път за подаване на знанието в Валдорското училище, децата, които учиха таблица там, учейки таблицата чрез подскоци, тя влиза през волята. Ръцете и краката са волята, настанява се през чувствата и чак тогава отива в главата. Не бива да се избързва с интелектуалното развитие на децата. Аз сега виждам, че още в детската градина четат, пишат и така нататък, защото това изцежда жизнените сили на децата. Ние трябва да сме в съзвучие с природата. Как работи природата с тялото на детето? До 7 години тя формира неговото физическо тяло. И ако ние отнемем от тази енергия, която е необходима за неговото физическо тяло, то когато стане на 30-40 години, това дете ще има заболявания, защото интелектът работи с костите и то ще има костно-ставни проблеми. Грешките на учителя в начален курс може да се заплатят после от децата, когато станат големи. Много е важно в тази възраст моралното възпитание. Какво представлява моралното възпитание? Избора между добро и зло. Детето винаги, както и ние, на пътя си, когато правим нещо, ние винаги имаме два пътя. Това и това. И детето трябва да се умее, да се научи в практиката, да избира доброто. Ако е доброто, това, което е добро за мен и за другите. При моралното възпитание работата на учителя се съчетава с работата на родителите. Те са партньори. Във Валдорското училище няма оценяване с цифрови оценки. Когато оценяваш детето, ти го съдиш, казваш ти толкова и край. Осъждаш го, слагаш го в някакво чекмедже и то стои там.
На родителя това, че пише математика добър 4, или отличен 6, или среден 3, нищо не му говори. Във валдорската система също има оценяване, но то е качествена оценка. И от нашето министерство сега се опитаха да въведат това, но аз мисля, че нашите учители не са готови за такава качествена оценка, за да я дават. Тя някак си така формално се прави в края на учебната година. Вие сигурно сте получавали едни такива характеристики с качествени оценки, тези, които имат по-големи деца. Във валдорското училище учителя седи, наблюдава детето, гледа как дружи с другите деца, дали като лидер се проявява, дали предпочита повече да следва другите, кои са любимите му игри, темперамента, много се работи с темперамента. И после пише на родителите. Детето през междучасията си играе с еди кой си, обича примерно да бъде само или е лидер в игрите и описва на родителите това, което той вижда, за да могат родителите да знаят какво става с децата им, когато не са в къщи. Това е качествената оценка на поведението и развитието. И така година след година учителят написва своите безпристрастни наблюдения като оператор, за да бъде полезен на родителите. А в какво се състои оценяването на усвояването на учебния материал? Учителят си прави в края на всяка епоха, след малко ще ви обясня какво е епохата, оценява, но качествено постиженията на детето. И, например, ако е по физика, говоря вече за по-големите, за по-малките още по-лесно, да кажем, има раздел механика, раздел оптика и няколко други раздели. Учителят пише, в раздел механика детето се справя отлично, владее еди какво си, умее еди какво си. Но в раздел оптика среща трудности при еди какво си. И накрая той не задължава детето непременно да научи раздел оптика. Пише, ако желае да усъвършенства своите познания за раздел оптика, му препоръча какво да направи, като упражнения, като литература, която да прочете. Какво представляват епохите? Във валдорското училище се учи както студентите, всички сте били и сте студенти. Един предмет се учи един месец. И да кажем, октомври месец се учи математика, само математика. И после се започва друг предмет, ноември, да кажем роден език. После се започва друг предмет, после пак се връщаме на математиката. В начален курс тя е 3 епохи. По един месец се учи само математика. То се потопява в тази математика и в края, както се посява семето и расте при луната, това е лунния месец, не се рови да се види дали расте семето или не, оставяме го детето. Правени са опити, едни деца учат 1 месец математика, а други учат 3 месеца, час по час и ден по ден. И в края ги срещат двете паралелки. Тези, които са учили преди 2 месеца математика и повече не са се срещали с нея, много по-добре се справят от онези, които капка по капка са получавали ден по ден. Най-напред децата рисуват формите. Примерно аз вървя, ето така, рисувам някаква форма, след мен тръгват всички деца, един по един рисуват тази форма, после успоредно я рисуват с краката, после с ръцете, после с нослето във въздуха и най-накрая в тетрадката. Значи винаги във валдорското училище се минава отвън навътре и децата до 5-ти клас владеят перфектно ръката си. Вие видяхте, че от 5-ти клас се въвеждат вече уреди, геометрически пособия. Там се работи с ръката без редове от 1-ви клас. Те си оформят страницата и пишат на бели листове без редове. Приоритет във валдорското училище е думата ритъм. Всичко става в определен ритъм. Има дневен ритъм, седмичен ритъм, годишен ритъм. Ритъмът е много важен. Сутрин има един главен урок, който се нарича, това, което ви казах за епохата. Той започва от 8 до 10:30. И в този главен урок се преподават най-важните познания за деня, които трябва да се възприемат. Тогава човек е най-силен и е готов вътрешно да възприеме всичко, което идва към него. След това вече от обяд нататък той не може да учи, а при нас, примерно, аз съм учила и 2-ра смяна с децата, което е против тяхното здраве и въобще не е съобразено с това.
След 10:30 до 12 има урок упражнения и след обяд са всичките изкуства. Всеки ден спорт, поход в парка, насам-натам ходят. След обяд всички изкуства се поставят. В 10:10 точно всеки ден учителят разказва приказка или история. Това е храна за душата. Както да нахраним коремчето да закуси детето, така ние му храним душата. В приказката е скрита народната мъдрост от древни времена и децата възприемат тези приказки като посвещение. Приказките и историите не се анализират, не се разпарчетосват, както в нашата литература. Ние учим литературознание, не литература в държавното училище. Просто подаряваш на децата една приказка. Учителката казва, а сега приказка. И децата застават така в 3-ти клас. Опитах и с моите. Много е хубаво. Просто децата имат нужда от това. Това е един миг, в който те поемат и знаят каква ще бъде тяхната роля в живота. Примерно, дори да вземем приказката за момъка и златната ябълка. Момчетата поемат поведението на момчето и се казват, аз трябва да бъда смел, храбър. Слушайки приказките, избират своята роля. И приказките, историите, които се разказват, те са посвещения за децата. В един и същи час, по едно и също време. Във Валдорското училище не се разрешават такива стресови ситуации, каквито има в другото училище. Да кажем, извади лист контролно. Сега ще направим, вие не слушате. Сега ще ви дам аз едно контролно. Това никога не може да се случи във Валдорското училище, защото Щайнер казва, че това е стрес за организма. Да, много голямо внимание се обръща в Валдорското училище на формиране на речта. Между 2 и 4 години майката много трябва да говори на детето си. Тя от малко още много му говори и пее. Това е най-важното за майката, защото той я гледа в устата, оттам излиза звук и то учи чрез имитация. Той е като една гъба, която попива. И е направено изследване, че тези деца, които могат да учат езици, хората, които се оформят като полиглоти, всъщност между 2 и 4 години майките им много са им говорили и по този начин са отворили центъра на речта, на езиците вътре в тях. Не напразно Ивазов казва за майка си, че му е пяла много народни песни, че му е разказвала приказки, така и с Ботев и казва, ти 2 пъти ми майка беше. Оценява в нея и физическата майка, оценява и духовната майка, която го е изпратила напред пред себе си. Във Валдорското училище, например, има такава дейност – говорене и слушане. И децата, ако чухте, в хор често казват стихове, за да могат да се хармонират и даже тези, които са по-неуверени, те получават своята увереност в тази обща декламация. Много важна във Валдорското училище е връзката с природата. Децата в нашето Валдорско училище имат двор, те посаждат там цветя, грижат се за тях, плодови дървета. И особено за нашите софийски деца е важно да се извеждат често сред природата, защото ние сме част от природата, така се казва един учебен предмет при нас смешен, човекът и природата, които са 2 страни, ние сме всъщност част от тази природа. И децата са много мили и внимателни с всички същества, от камъчето до животното, защото те живеят с тях. В Валдорското училище много се работи за развитие на сетивата. Най-вече с 5-те сетива. И една приказка, ако я разказваш като учител, ти трябва да я вкараш през 5-те сетива на детето. Защото сетивата, това са прозорците, чрез които душата се ориентира в света. И се развиват не 5, а 12-те сетива на децата. Едно от тях, примерно, е сетивото за равновесие, което до 7 години се развива и което детето непрекъснато пробва, ходейки по парапети и по мостчета. Но от това сетиво зависи и слуха, защото центъра за равновесието се намира между 2 уши. Храненето във Валдорското училище също, вие видяхте, учителката се храни с децата, молитвичка се казва за хляба преди хранене. След това храненето е процес, който е радостен и който дава сила на децата. Споменах ви, че много се работи с темпераментите и родителите дори им се казва какъв темперамент има детето и
им се дават съвети как да работи с този темперамент. Ако детето има холеричен темперамент, т.е. буйно е, действено, активно, непрекъснато нещо прави, непрекъснато е в движение, то е пълно с вътрешна енергия и е лесно избухливо. Затова не бива да му се дава шоколад, особено преди училище. Холеричните деца трябва да пият много вода, защото в тях гори един вътрешен огън и е добре да се подсещат да пият вода. Не бива да ядат и много пикантна храна. Сангвиничните деца, това са децата, на които им липсва концентрация. Те са разсеяни, летят от облаче на облаче, от тема на тема, не довършват нещата до края, едно започнат, друго. Те трябва да ядат храни, понеже са много в облаците, които са под земята, за да се приземяват. Трябва да ядат кореноплодни, моркови, картофи, ряпа, за да може да се приземяват. Защото те обичат много сладкишите, но трябва да им се ограничат максимално сладкишите. Тъй като ядейки сладко, човек изпада в едно малко такова състояние. Люш и не може да се концентрира, ако има някаква работа. Децата, които са с меланхоличен темперамент, това са в училище в начален курс децата, на които силно по рождение развит ума. Те размишляват, обичат математиката, имат го дадено логическо мислене, но са тъжни и малко се уединяват от другите. Те винаги размишляват защо, какво, как се случва и при тях вътрешната енергия, която работи, се изразходва отвътре. Ти навън нищо не виждаш. Това дете стои и мисли си, а то си мисли за световните проблеми и изведнъж се оказва, че то няма никаква енергия. Те са бледички малко, изпити. Тези деца трябва да се хранят със слънчева храна, т.е. нагоре да се дигат. Ако сангвиниците ги приземяваме, децата, които са много приземени, ги вдигаме нагоре, да ядат много плодове и на тях се препоръча да ядат много сладко, защото пак сладкото малко ще ги разсее от тия тежки мисли. Флегматичните деца, които не обичат много движението, стоят повече на едно място, съсредоточени са в себе си, не предпочитат много да общуват. Те също обичат сладкото, но сладкото при тях трябва да се намали. Освен това да избягват да ядат яйца и макарони, да не преяждат, защото след едно преяждане те просто са готови да заспят и не могат да участват повече в работата. Специално място във Валдорското училище, вие видяхте, се обръща на музиката. Музиката присъства навсякъде, а и сега на Запад разбирам, че е така. Там учат музикален инструмент и музиката е във всичко. Във Валдорското училище техниката, компютрите и всичките тези неща се въвеждат след 12-та година. Защото до 12-та година детето със своята крехка психика не е готово да понесе компютъра, телевизора и другите техники. И затова във Валдорското училище детето първо трябва да се приземи, да пипне с ръцете си, да развие ръцете си, да развие чувствата си, ума си и тогава вече на нас ни е лесно. Ние сме големи хора в компютъра, казваме това лошо, това добро, това е глупост, това така, но за него всичко е интересно и всичко е важно. И последно, ще завърша с това, че във Валдорското училище много се работи с ръцете, както разбрахте по програмата. Защо, обяснява Щайнер? При малкото дете сензитивните клетки, които развиват мозъка, са на връхчетата на пръстчетата. И малкото дете не случайно си хапе пръстчетата и пипа всичко. Той иска да опознае този свят, в който живее и ще живее. И когато детето работи с пръстите, в мозъка му се отключват цели вериги от нервни клетки. Щайнер казва, ако искате да развиете логическото мислене и да имате един добър математик в 7-ми клас, то ще дадете на детето да работи много с ръцете си в начална училищна възраст. Всичко и много. Това са знаели в древността, когато са подготвили някое дете, принц или принцеса, да стане крал или кралица.
са го карали да шие гоблен 5 годишно, да свири на пиано, да работи с ръцете си, защото това възпитава наблюдателност, стратегия, концентрация и всичко останало. Значи ние не работим знания да вкараме в главата, а качества на личността, за да се изяви тази личност, да бъде мисията й реализирана. Тя идва с някаква мисия и ние сме тези, които помагат да се реализира мисията. Как помагаме? Помагаме най-вече чрез примера си, чрез собственото поведение. Това, което ние правим, и родители, и учители, децата ни виждат и копират. И ако нещо ние не харесаме от детето, най-напред трябва да го видим у себе си, да го променим и детето ще го промени тогава, когато ние го променим.